Уникално е просто. Къде се намираме ние? Вижте като Божите очи. Има две очи там. Уникално. Майко. Снимка само направим? Да. Вижте само размерите. Размерите виж само. Дълбочината е сигурно 50-100 метра. Ли? Копа ли какво? Не да, ама дълбочината 100 метра ги има. Не подигнаха. Нищо го става, виж като очи е там.